последната тема за денеска во оној студиски дел. Како што реков и вчера за време на програмата Нутрински брифинг, дека ќе го оставиме колегата новинар од Бугарски дневник Ангел Петров во денешните слотови, денешните термини, веќе треба да го имаме на Zoom платформа. Ангел, доколку се слушаме, Ангел, добро утро. Добре ви чувам. Здравейте на вас и на вашите зрители. Благодарам, ќе се разбереме некако пола македонски, пола бугарски. Да, меѓутоа, што е она што се случува во Бугарија две недели после изборите? Бојко Борисов дефинитивно заминува и номиниран е Митов на негово место. Митов, кој што беше министер за надворешни работи во Бугарија. Каква е врската помеѓу Борисов и Митов? Исклучително малко веројатно е в момента да се формира правителство, което да работи номинирано од ГЕРБ, излъчено од ГЕРБ и с подкрепата на достатъчно други партии. Това, което се случи на изборите, беше, че ясно се разграничиха два основни лагера. Единият е лагер на така нареченото статукво, аз го наричам основно с цел да се разбере какво се случва. Другият лагер е на промяната. Статуквото просто става дума за партии, които до сега бяха в парламента, дълги години бяха много важни в политиката на България и част от тях силно пострадаха на изборите. Под партии на промяната имам предвид просто партиите, които се утвърдиха и чиято звезда изгря по един или друг начин около протестите миналата година, покрай исканията, знаете, предполагам вие и вашите зрители, около исканията за оставка на правителството на Бойко Борисов и на главния прокурор Иван Гешев заради корупция, заради скандали, които бяха изникнали в тези месеци. Това стана малко след отмяната на извънредното положение и покрай тази ситуация партии като Има такъв народ на Слави Трифонов, която тогава на практика още нямаше разрешено име, партии като коалиции като Демократична България и организацията, която в последствие се сформира между Майя Манолова и съорганизаторите на протестите, така наречената Изправи се мутри вън, нямат мнозинство в парламента, но така се получи, че обществената нагласа в голяма степен е в полза на това те да бъдат подкрепени. Можете да си представите какво наддаване звучи през микрофоните и камерите в София, тъй като самият господин Борисов заяви и много хора обърка с думите, че може да даде 10 депутати, 10 пратеника на Има такъв народ, за да състави мнозинство. БСП се обяви за поддръжка за такъв кабинет на Слави Трифонов, Станислав Трифонов. ДПС допусна подкрепа за такъв кабинет. Тоест, изглежда отстрани, даже някои се шегуваха, това ще бъде като парламент с правителство подкрепата на целия парламент, което е нездраво и не се знае как ще работи. Едва ли ще е точно така, но ви го казвам, защото нагласата едва ли е за правителство на Бойко Борисов, ако въобще се състави такова. Изборът на човек, който не е Бойко Борисов, но е млад, има някакъв опит в политиката, свързан е бил и с другите кръгове на Демократична България, докато сега е част от екипа, очевидно, на ГЕРБ, е може би за да изглежда по-привлекателен за десните хора в парламента и избиратели. Но едва ли това е нещо повече от стратегически ход на Борисов и едва ли ще даде някакъв сериозен резултат за съставане на правителство. Петров, кога е въпрашање Даниел Митов и неговата политика во 2014 до 2017 година, во тие три години, колку беше неговата надворешна политика различна од она што надворешната политика на Бугарија се одвиваше последниве три години, откако Захариева го водеше и Каракачанов ги водеа тие министерства, кои што ја формираа некако таа заедно со Борисов надворешна политика. Колку беа различни ставовите на Митов? Знае зашто? Бидејќи се обидувам да изцртаме некаков профил за каков политичар се работи, ако е тој главниот претендент да биде премиер на Бугарија. Аз не бих коментирал самия Митов по една много проста причина.
В описвания от споменатия от вас период, отношенията между България и тогавашната Македония, тъй като все още не беше северна, бяха белязани от нещо друго. България, София и Скопие бяха в лоши отношения, отчасти, защото тогава на власт беше Никола Груевски, чиято политика отблъскваше всички съседи възможни на Македония от нея. И знаете, помните, имаше една пресконференция на Борисов, който тогава тези неща по-скоро ги държеше на ръчно управление, свързани с съседите. Коментара беше, който ме познава, знае, че на Груевски дори добър ден не му казвам. И също така си спомняте, господин Заев като лидер на опозицията беше приет един път в София, все едно е премиер. По-скоро отношенията между България и Македония бяха белязани от тази надежда за промяна в Македония, отколкото от някакво решение взето с цялото ми уважение в Външното министерство към този момент. Впоследствие, разбира се, нещата започнаха да се променят, доколкото новото правителство, което след Митов се сформира, което имаше външен министър за госпожа Захариева, трябваше да отговаря за нещо много важно. Подготовката на българското европредседателство, което беше с приоритет нов фокус на Европейския съюз към Западните Балкани. В тази ситуация темата отново стана важна. В тази ситуация имаше опция за изход от застоя, който беше продължил почти десетилетие. Затова не бих искал да навлизам в детайлите за времето от 2014 до 2017, защото не мисля, че ставащото имаше голямо отношение към политиката на България за Северна Македония. Напротив, мисля, че тогавашната изолация не ни помага да си извлечем никакви поуки за това, което евентуално предстои, а не знам дали то непременно е добро. Ангел Петров, новинар во Бугарски дневник. Разговараме за две недели в случувањата во Бугарија по изборите. Ангел, да во однос на улогата на Слави Трифунов, кој што ќе има во новоизбраниот парламент, кој што заседава веќе ден-два, со беше избран и нов председател на собранието, ако не се лажам. Каква ќе биде улогата на овие другите сили наспрема ГЕРБ, кои што ГЕРБ, а и самиот Борисов, всушност во јавноста, според она што го зборувал неговата реторика, и никогаш не била преостра кон Македонија, ако се земат предвид неговите колеги кои што сега ја напуштаат власта, ги спомнавме претходно Захариева и Каракачанов. Преди всичко бих искал да кажа, че според мен, ако зависеше от Борисов, въпросът щеше отдавна да е разрешен до толкова, доколкото в неговите политически сметки не е известно някога да е влизал проблем, като този, който възникна между България и Северна Македония. Няма да задълбавам в станалото, тъй като на всички е много добре известно, но равносметката беше, че в последните месеци Борисов се опитваше да сдържа възможна негативна последица от този спор за ГЕРБ, тъй като представете си, всяка отстъпка, всяко смекчаване на позицията би била по-скоро от полза на ВМРО, чиято роля беше ключова в изработването на позициите за българското вето. В последните месеци трябва да отбележим, че със сигурност сте го забелязали и вие, и вашите зрители, и публиката в Северна Македония, а диалогът в много голяма степен, поне в българските медии, се измести от спора за историята към спора за сътрудничеството по теми, по които може би не сме работили достатъчно добре. От икономика и култура до медии виждате, че има напредък в този въпрос. Теми, които са спорни от двете страни, разбира се, но са различни от историята, като теми за дискриминация, словно омразата и така нататък. Тоест, ГЕРБ, външното министерство, опита да измести фокуса към теми от настоящето, по които може да се постигне конкретен резултат и да се говори в конкретика, без да се накърнява ничие национално достоинство. Тоест, това ме кара да мисля, че идеята на ГЕРБ, за която те може би се готвеха, беше да решат въпроса в момента, в който не зависят по някакъв начин от ВМРО. Смятам, че те направиха много грешки, но вярвам, че идеята да продължат с тях не беше в дневния ред за този парламент. Дали обаче те ще имат възможност за това? Не се знае.
Те предупредиха преди няколко дни, включително евродепутатът Андрей Ковачев, който е известен с така по-твърда линия към Северна Македония, че е необходимо Има такъв народ, Демократична България, да обяснят какво точно мислят по македонския въпрос. А тяхната позиция, ако преминем към нея, е малко сложна. От една страна, Слави Трифонов, както се казва в България, вече той не е Слави, а е господин Трифонов, но от една страна господин Трифонов, бившия шоумен, настоящ политик, е заявявал неколкократно, че има Македония му е много на сърцето, но позицията по темата му е крайна и Македония не бива да извършва никакви посегателства срещу България. Той беше споделил една публикация през ноември 2020 във Фейсбук, в която изразяваше подкрепа в общи линии за политиката на правителството, искаше македонците да спрат да крадат история, коментираше българските паспорти и други подобни теми и даваше сигнал, че подкрепя твърдия курс. Това не е изненада, дотолкова доколкото имаше едно проучване през ноември или октомври, ще ви излъжа, в което се говореше, че над 80% от българите подкрепят идеята Северна Македония да не се отвори, да не получи зелена светлина за начало на преговори, ако не направи някакви отстъпки и ако не се гарантира, че ще уреди въпросите си с България. От друга страна, Демократична България се движат по много тънък лед. Те също разбират голямата обществена подкрепа, включително от част от електората им, вероятно, за българската досегашна официална позиция. Техни членове са се опитвали да приемат твърди позиции спрямо политиката на Скопие. Дори наскоро това се случи еднократно. Но преди това техният съпредседател Христо Иванов веднъж заяви, че начинът, по който действа правителството, не е уместен и че трябва да се търси ново решение. Опитват се хем да търсят нов тон и да не звучат като правителството, хем се опитват да не си навлекат гнева на обществото, защото усещането е, че зад позицията на ГЕРБ и ВМРО, макар и вече да не се обвъзда ВМРО, стои подкрепата на народа. Ситуацията е много трудна. Само ще завърша с това, че вчера, когато беше откриването на парламента, когато беше избран, както споменахте и вие, председател на парламента, от трибуната от ГЕРБ се чу обяснение, че в програмата на партията за 4 години много важно е бързо решаване на спора между България и Северна Македония. Mm-hmm. И попитаха какво другите партии могат да добрят. За това отговор не се чу много ясно. Разбира се, има в парламента партии, които категорично са за скорошно, по-бързо, по-балансирано решение. Знаете, това е, например, Движението за права и свободи, чийто представител е евродепутатът Йохан Кючук. Йохан Кючук е в докладчик за Северна Македония, но те в момента не са в правителство. Предстои да видим. Много е сложно, според мен. Да. Ангел, одовде бранот е во насока на оптимизам, дека работите конечно ќе се менуваат во Бугарија. Всушност, прашањето Македонија Бугарија, бидејќи таму каде што немаше политички спор, се наметна изминативе неколку години. Сега прашањето е дали истиот таков спор ќе остане две децении затворен, како што беше спорот со Грција. Затоа од овде има една конструктивна реторика за тоа дека промените во Бугарија може би се добри за подобрување на самите односи. Јас ќе ти се заблагодарам за овој разговор. Сигурно ќе имаме прилика повторно да те слушаме во утрински брифинг, бидејќи се веруваме дека наредниве години, кога е во прашање на дворешната политика, најголемиот фокус ќе биде помеѓу Македонија и Бугарија, за разлика од останатите соседи. Благодарам уште еднаш. Благодарам уште еднаш. Извинете, беше удоволствие. Пријатен ден на вашите зрители.